вдигнете, когато пея, защото обичам много да живея. А сега всички повтаряйте се нас, oh yeah, oh yeah. Аз съм Валю, започвам шачамара и знаеш, че при нас няма ала-бала. Сигурно знаеш, че съм малко откачен, но винаги можеш да разчиташ на мен. Хей, готови ли сте всички? Ръцете си вдигнете всички барикади, защото купонът продължава да тече. И не е задължително да бъдеш на море, но е по-добре да бъдеш ти с нас. Във Варна, в Русе, в Пловдив или в Бургас. Погледни ме в очите и ме чуй добре. Всичко е наред и купона се тече. Не искам нищо друго, освен да ми е годно. Жените не трябва да миришат на пот. Всички трябва да са сочни, откачени, да танцуват без бикини и без опиени. Ръцете си вдигнете, когато пея, защото обичам много да живея. А сега всички повтаряйте след нас, oh yeah, oh yeah. Ръцете си вдигнете, когато пея, защото обичам много да живея. А сега всички повтаряйте след нас, oh yeah, oh yeah. Ей, събуди се и не гледайте така. Ела и се включва в купона веднага, защото знаеш, че аз съм номер едно. Повярвай ми и не ме питай защо. За всички, които не ме познават добре, ще ви кажа, че понякога съм точно момче. Но това е само понякога. Приготви се веднага, започва спектакъла. Тука е купонът, нали? Готов ли си за жени с големи, нали? Можеш да си диши, да си поркаш на бара. Аз съм Валю, до мен са Тидо и Шамарът. Всички хубави жени знаят това. Купонът вече започна и свършва сутринта. Но сега да се върнем към основната тема. Ръцете си вдигнете и решаваме проблема. Ръцете си вдигнете, когато пея, защото обичам много да живея. А сега всички повтаряйте се нас, oh yeah, oh yeah. Ръцете си вдигнете, когато пея, защото обичам много да живея. А сега всички повтаряйте се нас,